И здравейте хора, днес ще ви покажа как да си направите един робот в Майнкрафт, който може да върви и да стреля едновременно. Ще го направим на креатив. Така. Да критнем Word и да започваме. Така. Да изчакаме да зареди. И вижте сега, какво ще ви трябва. Взимате VirCharge, piston, един piston, sticky piston, dispenser, observer, блок от Emerald, redstone блок и slim блок. Чакайте да го намеря. Ето го. Поставяме два блока от Emerald. Ето така. Не един до друг. 1, 2, 3. Това ще са краката. Също пак 1, 2, 3. Ето ги краката. Вземаме пистани и ги поставяме ето така. Слагаме върху до тях слим блокове, след това стики пистон. И го поставяме така. Вижте. Вземаме и ето пак слим блоковете ги поставяме така. След това слагаме обсервъри и махаме горните блокове. Правим ръцете. Ето така ще бъдат те. Тук нещо бърках. Така, да. Поставяме и обсервъри. 1, 2 и до тях диспенсър. 1, 2. Така. Вземаме слим блоковете и слагаме в средата един обсервър. След това и ето тук и пак в средата обсервър. Сега да заредим диспенсърите. Тук ще сложим 30. Чакайте, сложих 35. Ето така 32 и в другия 32. Сега е края, когато трябва много бързо да сложим ето тук redstone и пак тук, но много бързо. Ето така. И виждате ли, роботът се задейства. Трябваше дори по-бързо. Виждате ли, върви напред без да спира. И едновременно стреля. И това беше от моя клип. Дами и господа, довиждане. Скоро ще направя другия клип и ще се срещнем отново. Чао!